Здравейте и добре дошли в едно ново видео, в което днес ще играем Skywars в Minecraft Skywars. с един мой приятел Калян. Ето, Каляне, кажи здрасти. Тюш. Представи се. Мерхаба, бе, Това е мерхаба. Калян. Да, Започваме, нека пускай. да започваме като пускаме. Ние сме в парти вече, нали? Да, Да, в парти сме. пускай. Ние малко позагряхме преди малко. Играхме И 2-3 игри. за това, да, изиграхме 2-3 игри, няколко игри. Да. Доста се изнервихме, точно. Да, аз бях на ръба. Ейти Ендър перо. Окей. Къде? И ми дай меч. Дай меч. Аз нямам като цял меч. Армор нямаш ли? Значи каска и това е. Да се телепортираме или направо или? Не, идвай. Тя естествено получихме най-трашавия лут на света. Не. Ще ни съби, защото нямаме ни армор, ни нищо. Аз... Добре ли? Не, има торта! Братле, убима. Доста добре умряхме. И двамата. Не. Окей. Но Да. там хубавата карта, тази карта е. Да. Тази карта е. Да. Меч, да, ето ти меч. Пиши, да. Чай, ще наджъмпате, лава. Ще наджъмпате, Бягай лава. назад. А те имат много Добре, бягам. опи лут имат. Да чакаме да се разсветни това. Да, знаеш какво, аз ще чакам тук, ти чакай другия път. Там. Внимай да не те праснат. Може... здрасти! Викам си сега някакъв ще мъча. А те са разседнаха. Поръчки искаш. Но чай Не са. Защо Не. отиваш там, внимавай? Не знам, забравих, че нещо. Брат, страх ме е да не умреш, защото ако умреш, нямаме никакъв шанс. Смисъл, да си малко. Нямам добра храна. 3, 2, 1, ресетнаха се. О, да. Yes. Да направим нещо. Колко неща имам. Имам 2 фишинг родове, искаш ли? Да, мой един. Да, брат, някой ма джъмп на това. Добре ли си? Да, бутна ма, брат. Добре съм, много съм добре, дай. Не. О, честовете се ресетнаха. Нека цяло вече, тук има по средата. Идва за тебе, до тебе, ай, GG's. Пускай. Ова, техноблецки. О, да. Ето ти лут, ако искаш. Да. Аз нямам никаква храна пък. И аз нямам. Аре да го джъмпиме, тия да ги джъмпиме. Страшно ми е. Типа... Добре ли си? Би ги това, аз се справя с другия. Не чай, аз ще се справя с... Умря ли? Не. Не, аз го убих. О, май Убих го. гад, да, то дет. Право е. И имаше храна, това е добре. Трябва ми храна между другото. Между другото, той нямаше никакви енчанти на армора с почти. Дай ми храна. Ето ти някакъв дисент армор, ако искаш. Бъдка, виж ме. Храна ли искаш? Добре ли си? Окей, отивам да го бия това. Силен ли е или е просто? Ири тук идва някакъв. Ири. Брат, не знам как това ма бутна. Тя ще умра. Да, умрях. Спомняш ли, дето нещо на центъра имаше някакво тайно място, където имаш честове? Това къде беше? Бъркаш се доста. О, идват към нас, брат, просто се отказвам. Просто да ме вземе. Не се отказваме. Бим. Не съм казал, че се отказвам. Не, помагам, GG. Знаеш какво, искаш ли другите сега да наберем много лут? Аз ще джампвам, а ти отиде към центъра.
Не. Искаш ли или не? Или двамата джампваме, или двамата отиваме към центъра. Не мой. Вземем Тя ги повече джампваме. място. Джампваме, джампваме. Не бе, брат. И аз съм дед. Да. Не съм. Да, дед съм. Аз съм, брат. Да, и аз съм. умрях вече. Да, GG. Знаеш какво? Ти отиди към центъра, аз ще джамп. Брат, не може да се притъпваме, ще умрем, бе. Ние ще вземем повече граунд. Аз джампвам. Добре, и аз джамп. Или пък аз Джампвам, отивам към няма центъра проблем. и ти джампваш. Еми, ти си добър. О, да, то хаква, брат, то хаква. Виж как стои на фенса. Хело, да. Хело, да. О, джампвам. Ма внимай как джампваш и какво правиш. Добре, да. Ами, те са махнаха вече. Со лефнаха. Не, махнаха се от формата. Дай ми армар. Thank you. Давай, ближе. Брат, какво направи? Не, аз съм дед. Братлето ми сложи блок, че да падна. Не съм ти слагал блок да паднеш, ти буквално скочи отстрани или той те фишна с фишинг рода ти затова. С фишинг Не, рода си. никой не Теодоре, никой не наджампваш. Просто Има бюриш и предвид- сложи блок. Не, някакъв та фишна с фишинг рода, човек. Чух. Никой не ме е фишнал с фишнал. Бат, чух и видях. Значи много глух. Чай, аз ще джампвам тя. Той дете, Да. брича нас. Внимавай! Оче, и аз имам фишинг род! Майко, толкова. Къде си? А, добре ли си? Искаш ли армор? Ето ти армор. Дай. Бързо. Брод се опита да ме дефи. Някакъв та стреля. Той оживява, тери, той сейвна. Как се идна, бе? Как Ами, го ти го живяла, виждаш. е? Ето тук има мечове, ако Брат, искаш не вземи знам. по-хубав. Дария, негърски. Ти кой ще Братите, биш, бе? мисля, че... Браве. Дай. Стой. Къде си? Ето те. Вземай меча. Меча е хубав. Да, знам. Аз затова ти го оставих. Да, бе, брижове. Да. Би го. Аз Викторите ли? Уин. Победили! Да. Аз Браво, убих петима. Брат, някакви двама ми дойдоха и аз ги джъмпнахме, брат. Някакви двама джъмпнаха отзаде и аз ги убих. Хора, човек. Нашия Калян победи сам самичък, брат. Не. Но убих трима. Един фул даймонд и Аплодисменти! там двама. Един фул даймонд и двама почти фул даймонд. Някакви ги убих, брат, са лесни са. Дай ми нещо. Какво искаш? О, мачега, нямаш нищо. Ето. Искаш ли храна? Ето ти Според тебе искам, бе. блокчета. Идвай. Окей, аз седам. Внимавай. Майно, да, брат. Брат, аз си капирам. О, тази карта е с секретите, май. Да, тази карта е с секрет честовете. Тук, ако хората някои играят на Mindberry, Skywars, тук има секрет честове. На всички Кацал. мисля, че... Да, кацал. Окей, единият чест за тебе, другия за мен. Така е, бе. Няма друг често, един за мен. Целия и двата са за мен и умрях заради тебе пак. Как умря, бе? Ми паднаха, брат. Да те убият. А! Не! Идва, фул даймонд. Елна. Yes! Майко! Късмет. Поне взех Имаш души 3 и кила. коинсове.
Да, поне взех много души и много коинсове. Дай ми армор веднага, защото на джампват. Абе! Ето ти де. Мрън. Ето ти ендър перла. Ти ще се справиш, май. Да, ще се справиш. Той има хубав меч. Мамо, не. Видя ли как паднаха, бе? Падна ли? Ето падна, ето. Да, брат. Не му е, брат. Мама да знае и ти как правят. Това е Локин. Фларе Локин. Както едно време. Тоест, преди 2 месеца. 3. Между другото, доста джампват тук, тъй че бъди О, да, наш тук трябва стили. да внимаваме. Това да не беше картата с пустината, дето такова. Ами, ти не, брат, с дърветата. Армар, Ето меч, тя. що ти имаш? Ето ти арморе. Фу, А меч, ми немам. Ето братва. брото има swiftness по Чай фанта. ми нема. Това не е swiftness, това е Virus. И няма никакъв. Може. Така че free pickings. Бре, Дет. Ето. Не, мой кил. Това трябва да е мой кил. Мазът. И не е твой кил. Брат, падни. Не бе, какво правиш бе? Не бе, мъртъв съм. А ти умря! Не е смешно. Па защо ми чупише блоковете? Това ме стресираше, аз скочих и... Защото ме взе кила, брат. И какво като ти взех кило, човек? Можехме па да спечелим и да вземеш още килове. Не е ли логично? Ако не Не ми пука. ми беше чупил блоковете, защото се разсеях Не заради ми тебе. пука да не ми беше взимал кила. Сега ми дай всичко, което имаш. Между другото нямам никаква храна. О, Swiftness и Fishing Rod. Swiftness и Fishing Rod. А, кауяне! Братле, лагна ме. Маляк, лагна ме, има върна назад. Кауяне. Братле, Майнбери, той е виновен, не аз. Знам, че Майнбери той е виновно, ама човек, защо? Не умираш. Съм. Брато избега. I'm sneaky Напротив. as F. Умрях. Взимай меча и ми дай армор. Аз ще ти строя за блок. Само мене да не ме хитнат. Мачай, внимай! Бау. Братле, ти му даваш XP, бе. Той го харесват. Не ти ритеша на убия, тъй че по-добре бягай. Аз умрях. Гледай ма каква рафара. Къде е Рафарош? Ми телепортни са при мене. Убих го. А ти мяташ. Това е. Братле, рафарвах. Човек, това... Трябва да снимаме на Bedwars. О, дай на Бедвар, ще снимаме някой ден. Благодаря за меча. Искам блокчета. И тук има такова. Блокчета. Вещества. А, благодаря. Терия, виж един хак, бе. Внимай! Не можа. Гледай как билдя. What do you mean? Това не е хак. Не съм казал, че е хак, бе. Казах, че виж как билдя. Не съм мъртъв. What? Гличнах се по някакъв начин. Yes. Лута е за мен. Брат, дай ми лута. Аз го убих. Ти пак ми взе кила. Братле, дай ми армар. Не. Аз ги убивам без армар. Той братлето бяга с фул даймонд, брат.
О, какво комбо му избръсках на това, ама съжалявам, ще взема люта, защото имаше храна. Ема, Сори, само, сори. братле, слушай, има само един топ 3 сплит. Ти имаше почти фул даймонд. И избяга, брат. Съжалявам, брат. Не беше Не, ти си нарочно. жена. Добре, бе. Братле, умри. Не, няма да умра. Уф. Ще живея. Она. 11. Има 11. Окей, 7-11. Тази карта, между другото, виж картата. Как е тази карта, брат? ето ти лут, ето ти оби лут. Брат, там блокчета. Искаш ли меч? Ето ти, не, ти имаш. Блокчета има меч. Ето ти блокчета. Мранка. Аз отивам да взема. Почвай да билдиш. Добре, взимай люта. Брат, пак паднах заради тъпия лак. Това не беше аз. Не. Окей, сега се чакам да се реагира за нечест. Не, само това да не влиза, само това да не влиза. Айде, брат, умре. Не бягай, моля да. Брато 100% няма да убий. Няма да идва. Окей, моля та. Хубав лут. И естествено ми даде. Па, даде ми същото. То аз по-добре да ходя без армор. Аз съм Тео Ганг и отивам да ръшвам. Те умрят. Това ми дойде на главата. Айде, бро, бъртето дет. Да. Па, тия са в един тъп тим! Аз че ще ходим. Аре, да, последна игра това. Изпираме хора. Ето ти блокчета колкото искаш. Ето ти панталонки, ето ти 2 меча, 3. Защото аз имам. Айде да джампваме. Окей, това е истински. А, там има някакъв, там има някакъв. Просто благодарим от сега. Убих един фри пикикс. И той е имал фишинг род, майко. Какво, добре ли си, добре ли си, добре ли си? Не! Бъртето аде, падна и добре. някакъв от инвизабилити ме убил. Това е последната на последните на последните. Ти една ендър пеле. Да. Къде си? Къде си? Айде. Центъра? Не знам. Аре, център. Не, това е. Не, билдай. Блокчето са десеперна, брат. Брат, трябва да го убим. Дали има къде? Той е дисен, той е дисен. Уф, бил го. Какъв дисен, бе? Той не става за нищо. Аре, искаш ли малко лут? Между другото имам кофа за слава. Мога да правя малко UHC. Не ме знаете как съм. Аре. Йо. Стига де! Гледай. Миси, миси. Внимавай, бе! Да, влизайте там в канала, лайкнете видеото. Да, ще сготвиш мач. И до следващия път на Ненси. Не!